Здравейте, приятели! Днес продължавам с моята поредица Коледен базар идеи и ще споделя как правя кутийка във формата на бонбон. Тези кутийки побират различни коледни подаръчета и могат да бъдат подарявани по всеки повод. Те са подходящи и за поставяне на празничната маса с името на всеки един гост. Бонбона идеално побира коледна фигурка с височина до 13,5 см, но може да се сложат и други подаръци вместо шоколадови изделия. Кутийката се прави много лесно и за нея не са нужни скъпи материали и инструменти. И дори с оскъдна украса коледният бонбон изглежда празнично. Разбира се, вие може да декорирате според вашият случай и вкус. Използвам картон с плътност 250 GSM, но такъв бонбон може да бъде направен и с много по-тънък картон или по-плътна скрапбук хартия. Ако картона ви е едноцветен, може да украсите с допълнителни панели, което никак няма да е трудно. Освен картон, ви е нужно малко лепило и ножичка и 2 парченца панделка с дължина около 45 см всяко. Листа е с размер 19,5 на 29,7 см. Тоест, за по-лесно, от лист А4 съм отнела 1,5 см от ширината. Листа се поставя вертикално и се бигова на всеки 3 см. И накрая остава една бигована лента от 1,5 см. След което листа се обръща хоризонтално и се бигова на 4, на 6 и на 8 см. Листа се завърта хоризонтално и на срещуположната страна и се бигова по същият начин. Първо се прегъват биговките, които са на всеки 3 см. След това се правят ромбоидни отвори. Отворите се правят върху трите биговани линии на всеки 3 см. Ще отбележа с химикалка, за да се вижда по-добре. Отбелязва се около 1 см навътре върху средната линия и се изрязва от двете крайни линии до средната линия 1 см навътре. И това изрязване може да бъде направено и на око. Триъгълничето, което изрязах, може да ми служи за шаблонче, за да изрежа ромбоидите по цялата ширина на картона. Тъй като цветната страна не се вижда добре на камерата, ще правя изрязването от вътрешната страна, за да може да се вижда. Прегъвам, поставям си триъгълничето и изрязвам. И тук накрая, където е прегъвката от 1,5 см, се прави абсолютно същото. И така се повтаря и на другият край. Тук от лентичката с ширина 1,5 см премахвам частта, която е след последния ромбоид. Прави се същото и на другият край.
И сега отново е време за прегъване. Обръщам заготовката с гърба нагоре. Най-вътрешната биговка, която направих на 8 см, прегъвам навътре. Средната биговка, която направих на 6 см, прегъвам навънка. И най-външната биговка отново прегъвам навътре. И се получава ето това. И така правя и с другият край. Най-вътрешната биговка ще прегъна навътре, средната биговка ще прегъна навънка и най-външната биговка отново ще прегъна навътре. И остана да залепя кутийката. При желание на някоя от страните може да се изрежат декоративни отвори или да се направи вътрешен шейкър и след това да се залепи. Ще оставя линк към видеото, в което показвам как правя вътрешен шейкър на кутийка. И сега ще нанеса лепилото на тънките лентички, за да оформя бомбона. Лепилото вече изсъхна и сега следва напълването и затварянето на бомбона. Получава се ето тази конструкция, която се затваря и отваря много лесно. И в този си вид тя също може да бъде използвана като по-нестандартна кутийка без панделки във формата на хексагон. И след затварянето на кутийката от единият край, тя може да се напълни с подаръци през другият отвор. Лесно може да се добавят и други бомбони, но съвсем не е задължително да се слагат шоколадови изделия. Украсяването на кутийката, добавянето на тагчета или пък на името на получателя са по ваше желание. Надявам се, че идеята ви е харесала и ще се радвам да видя и вашите кутийки. До скоро, приятели!